После ще ми въртне рецитал, нали, Иванова? Дайте сега нещо по-младо. Може Галка от Каризма. Галка, ма Галка с Миро или Миро без Галка или двамата да ги опаткаме. Я пускай Галка, пък какво става? А първо Галка. Здравейте, мишенца! Не ти някой казал да е бездолни или бездолни? Айде първо съдничка, ако ми станеш опаска. Забележете каква стойка, ако искате, да не станеш никога стана са. Други желания. Русица Кирилова, добре ли чух? Ами Русица Кирилова, защото обещахме им да има нещо с животни. Ти ще ме помогнеш за животните? Аз освен прасе, друг болец играе. Ми дай път, ако искаш. Какво животно искате? Къве, че е казата на нещото, че е гол да рече. Главус. Айде, Главус, ама чакай. Къде Главус? Разговори, Главус, искаш. Колко разговори? Много без, Главус без главобори. Айде, пускай боса по асфалта. Бясни и писа селата, бясни. Забележете каква пластика, какво нещо госпожа Кирилова. Не решавам да направя просто нещо е така. Бог се гърба, чувам гласове от тук. Две жени ме гледат малко, а внимаваме не здрав. Ей, момиче, Бог, защо?